Какво ще пожелаете на Music Space? На вашата телевизия, разбира се, пожеляваме същото да продължавате така, да вдигате ръцете за поп-мюзика в България, защото BG Music има нужда от вас и ние имаме нужда от вас. На екипа на Music Space TV пожелавам да са все така упорити, много позитивни, много усмихнати всеки път, много здраве, щастие, усмивки и весели коледни празници. Пожелавам им да имат все така яки водещи, все така яки оператори и да бъдат все така яки телевизия. Пожелавам ви да влезете вече малко по-сериозно в ефирът. В смисъл да има вече такова по кабела, като си пусна телевизията и да има телевизия Music Space, точно, ала-бала, такива неща. Да се направите и награди, наградите в Music Space, където така голяма част от тях да ги дадете заслужено на мене. Естествено, базикалността на всички, които заслужават. И това е. Все напред, нагоре и към хоризонта. Ако има нещо, няма нищо, всичко ясно като мъгла, това е. Да живи и здрави, все така свежа телевизия, да ни радва само с хубави моменти и да. Да, и винаги така да дълбая нещо да, в реалните на андърграунда и на всички изпълнители, защото има нужда, има толкова много талантливи хора. Да, реално хваща някои моменти, които не всеки човек може да ги види и ги показват на хората, което е, мисля, че е един голем плюс. На Music Space ще пожелая още много предавания, много музика и много поводи за отразяване на музика. Много нови неща. Пожелавам на Music Space да продължава да излъчва най-хубавата и най-качествената музика в България. Не се отказвайте, ние не можем без вас. Пожелавам на Music Space да продължава да се развива така добре, да подпомага всички артисти и особено тези, които имат нужда от първоначален тласък, защото има много талантливи хора, които трябва да излезат напред. Пожелавам на Music Space TV да станат още по-водеща медия и още дълги години да ме интервюират. Ще пожелая на Music Space същото и ще пожелая много успехи и се надявам и Коледа, и Нова година, и следващата година да бъде много успешна с тях и да продължават да подкрепят българската музика. На Music Space TV пожелавам да бъдат все така всеотдайни в работата си и да взимат все така гадни интервюта, да ни измъчват с гадни въпроси, защото не е лесно да отговарям на тези въпроси. Пожелавам на Music Space и много здраве! Oh.